Тук ще ми кажеш какво имам право. Дай го. Викай го. Викай го, айде. Дай да се снимам и тебе как нямам право да снимам. Сега при нас е колегата Коста Филипов, който, с когото ще говорим, на къде върви Северна Македония след местните избори. Здравейте! Здравейте! Ще пуснем във втората част на разговора и телефони за зрители, ако иска някой да се изкаже по темата, която дискутираме. Започваме с това, защо премиерът Заев беше докаран до ситуацията да подаде оставка. Той загуби изборите, ясно, но можеше да не подава оставка. Все пак това са местни избори. Точно така, това са местни избори. Аз ще започна от там. Преди, понеже винаги, когато съм влизал в това студио, съм се старал да бъда перфектен в информацията, с която разполагам и която поднасям. Преди да тръгна насам, преди половин час, отворих сайта на Македонския парламент в Скопие, да видя дали все пак Зоран Заев е спазил конституционното изискване, освен вербално, както беше в нощта след изборите, да формализира своята оставка и писмено, като е не се в парламента, в деловодството или е връчи на председателя на парламента, както изисква закона, както изисква конституцията. Значи, днес е петък, 5 дни след като той заяви, че подава оставка от поста премиер и от поста лидер на Социал-демократическия съюз, все още неговата оставка не е формализирана. Тоест, властта някакси в Република Северна Македония виси във въздуха. Разбира се, вече това пък не пречи на местните хора да почват да гадаят кой го е докарал от ситуацията да си подаде оставка, защо го направи, кои са възможните опции, варианти за от тук нататък за действието на кабинета, ще има ли предсрочни парламентарни избори, както настоява опозицията, кои са възможните наследници негови, начало на Социал-демократическия съюз, на партията и евентуално като премиер на страната. Така че ние с вас може да говорим за тази оставка като една условност, изречена, но не потвърдена писменно. Ако трябва мога ли да злорадстваме, че Зоран Заев на практика заяви, че ще се оттегли? И от партията, и от поста сега. Не, защо да злорадстваме? Сега, знаете ли, аз мисля, че той сам си го докара до там, сам се докара до там, да няма друга алтернатива, освен да обяви, че подава оставка. Защо се пак Защото игра между двата тура на местните избори, вие правилно казахте, това са местни избори. Там трябва да се занимават с комунални проблеми, с хората в общините. Това трябва да ги интересува, а Заев беше един от политиците, който в съзнателно или не, издигна местните избори на ниво на национални избори. Сега, това е, как да кажа, не е непознато в политическата практика в суверенна независима република Северна Македония. Винаги е имало така едно залитане, вместо да говорим за хората, за проблемите в общините, да говорим за правителството, министерствата и да бъдем така малко по-така на по-високо равнище. Още повече там през тези 30 години, които държавата съществува като суверенна и независима, се създаде една неписана политическа традиция, че от резултатите на местните избори да зависи след това и поведението на политическите сили чрез провеждането, настояването да се проведат и парламентарни избори. Ако понеже съм бил свидетел на почти всички избори, които са провеждани в Република Северна Македония, през последните, с изключение на последните, винаги се получава така. Битката за местния вот започва не за това да се подобри живота на гражданите в общините, а за това кой ще победи, за да има после политически аргумент да каже, ето ние сега спечелихме местния вот, нагласите в обществото са съвършено други, значи трябва да се смени властта, да смяна на властта, хайде да отиваме на предсрочни парламентарни. Разбирам.
Нека да направим съвсем кратко анализ. Какво успя да направи Зоран Заев? Какви са неговите успехи? Какви са неговите провали, всъщност, които доведаха вероятно до неговата оставка? Заев не успя да се ориентира. Сега вече, когато той е очевидно върви към излизане от властта и към край на своята лична политическа кариера, могат да му се приписват много неща, повечето от които верни, но доста от тях неверни. Той не успя да се справи с корупцията, която съществува в обществото. Той не успя да се... Имаше много сериозни кадрови провали около себе си, както в партията, така и в правителството и в местната власт, където някои от избраните преди 4 години кметове от Социал-демократическия съюз се превърнаха в един вид феодали местни, които отвратиха хората от тях. От друга страна, сега му се стовари, сега от миналата година му се стовари пандемията. Кризата в здравеопазването. Там също имаше много сериозни проблеми, защото те обикновено се сравняват. Но нормална практика, да се сравняваш с съседите какво е при тях положението. Винаги те бяха доста назад в реакциите на всичките форми на пандемията. На всичко отгоре му се притури сега и енергийна криза се задава много сериозна, както при нас в България. На всичко отгоре му се притури, въпреки успеха в членството в НАТО, който беше предизвестено заради геополитически интереси. Този провал и тази непоследователност в поведението по отношение на България и нашето съгласие или несъгласие за започване на преговорния процес за членство в Европейския съюз. И това му се притури на всичко отгоре. Всъщност той успя с гърците. Темпото, най-важното, което Европейския съюз гледа и което другите така наблюдателите го оценяват, че общо взето повече приказваше за реформи, отколкото да ги върши. Темпото за динамиката на реформите в Република Северна Македония вече беше намалял. Сега, ако му попитате за този проблем с България, само ще кажа, че той абсолютно непоследователен и избра изключително грешна и обидна за българските политици тактика да отиде да търси подкрепата и лобирането на международния фактор, който да окаже натиск на България. Сега, някои му се хванаха, но тук и ние имаме вина, но това е друг... По-късно, ако искате, може да поговорим на тази тема. Да, ще поговорим на тази тема. Тук само, тъй като споменахте вакцинацията в Северна Македония, ще покажа един кадър, който от Господари на ефира интервюирате едно момиче в Северна Македония и тя казва, ще умра, ама няма да се вакцинирам с български вакцини, каквито ние им подарихме. И по-надолу казва тя, ще ме чипират с българска вакцина и ще се събудя българка. Гледал съм го, случайно съм попадал на този същия клип, разбира се. Така са научени, така са образовани, така са школувани, така са монштровани хората в Република Северна Македония. И, как да кажа, това е системата на образованието, това е цялата система на обучение. Докарани са до там да стават смешни по този повод. Други въпрос е, че и ние малко в така наречената вакцинационна дипломация закъсняхме, в сравнение примерно с един Белград, който... Айде да се връщам на тая тема, че ми е болно за несръчните опити на българските политици и държавници да помогнат на Република Северна Македония, както с ваксини, така и с методика някаква за справяне с пандемията. Колко пъти? Аз, бившият премиер Бойко Борисов, на два пъти обещаваше по 5000 ваксини през месец, които така и не заминаха, мисля, на там. Просто докато Вучич обеща, отиде, в два кашона им ги връчи на Зоран Заев, направиха едно шоу на границата между двете държави. От друга страна, хора
заведоха журналисти, една голяма група в най-близкия град Враня да се вакцинира безплатно. Отвориха всички там вакцинационни центрове за гражданите на Република Северна Македония, които могат да отидат в Сърбия да се вакцинират безплатно. Първи път, втори път. Изобщо беше една такава демонстрация, демагогска, популистка на загриженост от страна на Белград, но, както се казва, хваща да киш. В местните хора казват, ето истинските наши братя са тия от севера, тия от там, от изток, те само искат Гоце Делчев и така нататък. Да, аз не знаех, че не сме успяли да им дадем ваксините. Мислих, че те са ги отказали. А, ще ги откажат. Не да. Знам. Не знам, не съм много сигурен, но аз знам двата факта. И ме питаха хора, и след второто обещание на Бойко Борисов, пак ще прати 5000, ми звънят колеги журналисти, които са опитни хора в цялата тази работа. Бе, Коста, що той вашия премиер се излага така, бе? Няма нищо от вашето. Защо само обещава, па не праща реално? И пак, я вижте сърбите какво правят. Ясно. Поредния български дипломатически провал и в това отношение. Но да вървим нататък. Да. Дали Зорен Заев... не го смъкват вече, не го принуждават в самата социалистическа партия да отстъпи. Защото, макар че се говори, че той няма наследник, обаче има крила вътре и може би да са го натиснали да слезе. Има ли той наследник реално? Реално той да реално няма наследник. Но това, което казвате за големия номер, ако мога така да се израза жаргонно, който му беше свит, беше му свит от неговата партия. Аз затова казвам, че Зоран Заев сам се докара до там. Защо му трябваше между двете кампании, между двата тура на 17 и 31 октомври, когато видя, че на първия тур неговия кандидат, един безличен, лично го познавам, Петре Шилегов, който беше градоначалник. Те държат да се казва, даже самия Заев уточни, кметове има в България, градоначалници има при нас. Кметовете така. Та, градоначалника Шилегов, когато се видя, че той губи с около 3000 гласа от Даниела Арсовска, той застана като матросов на амбразурата пред идеята на всяка цена Скопие да има кмет от Социал-демократическия съюз, защото нали, който държи Скопие, държи цялата държава и това е най-авторитетния пост на градоначалник, кметски пост. Ако ние загубиме Скопие, аз се оттеглям от премиерския пост. Което пък... А беше ясно, че ще загуби. Беше ясно, че ще загуби. И той загуби не с тия 3000 гласа, които бяха на първия тур, ами загуби с около 30 000 гласа. И много от тези хора от Социал-демократическия съюз, които от Скопската организация, която винаги е била против него, винаги, и от която излизаха на времето, когато стана главен лидер на Социал-демократическия съюз, той е селяк, той е провинциалист, той е от руралните среди, къде сме ние интелигентите, тук умните, верните партийни кадри, защо така? Той за толкова време като лидер на тази партия се опита да изчисти цялото това наследство, оставено му преднамерено от Бранко Цървенковски. И ако през тези дни, от понеделник, от неделя вечер насам, името на Бранко Цървенковски се върти в почти всички коментари, че той е човека, който е насъсквал и е работил задкулисно, въпреки че обяви, че отива в политическо изгнание като политик, но сега се сещат, че точно в началото на предизборната кампания Бранко Цървенковски излезе от тази изолация политическа, отиде в Македонската академия на науките, между прочим, една от най-консервативните закостенели и още, дайте ми няколко епитета, епитети за нещо, което е... Ретроградни, да. Ретроградни, Македонската академия на науките, там на едно събрание и изнесе една реч, в която буквално съсече Зоран Заев с неговата политика. Така уж благовидно, но всички стана. Ясно, че Бранко Цървенковски в момента размахва топора над главата на Заев. Това беше точно в началото на предизборната кампания. И всички
за всичките по-мислищи хора в партията, пък и не само в партията, в обществото стана, ясно, че Заев няма да спечели тези местни избори, няма да спечели емблематичното Скопие, а ще бъде принуден да, ето, да направи това, което направи. И в крайна сметка и така се случи. 30 000 гласа, еми че най-малко гласуваха за неговия кандидат Петър Шилгов, апаратчиците, членовете на партията и симпатизантите на партията. Същите тези хора, които преди няколко години преди това, когато той изкара тези телефонни записи за злоупотребата със служебното положение на правителството на Никола Груевски, го боготворяха и казваха, че ето го човека, идва реформатор, има храброст да се хвърли така в борбата, защото да се хвърлиш борбата срещу Никола Груевски през 2015-2016 година хич не беше безопасно, да ви кажа. Но той го направи. Вярно, имаше подкрепата на американците и предупреждението от страна на Американското посолство към тогавашния управляващ Никола Груевски да внимават, да не се закачат с него, защото така. Защо му трябваше на Заев да застава като Раймон Дадиен и да казва, ако падне Скопие, падам аз при ясното съзнание, че ще го провалят неговите хора. Да. И това просто прозвуча като един призив и на онези, които бяха неопределени, да отидат и да гласуват за тази кандидатка Даниела Арсовска. На всичко говорим, отгоре. Да. Абсолютно несръчно изигран номер с нейното българско гражданство. Да, ние показахме междувременно и нейната лична карта. Ето я. Всъщност, нека да говорим сега малко за Даниела Арсовска, която е много така красива жена. Тя е независим кандидат и е подкрепена от опозицията в ВМРО ДПМН и печели с 55% още на първи тур. Така. Сега обаче, оказа се, че поне в нашите коментари, които са тук, българските коментари, те са много негативни спрямо нея, защото тя е имала български паспорт, взела си е, доказала си е българския произход, обаче тя самата е антибългарски настроена. И даже имаше коментари, че имала също използвала реч на омразата срещу българите. Аз да си призная, тя, общо взето познавам политическия истъблишмент в Република Северна Македония. Някой... Била сърбоманка, което не е нещо чудно. Сега. Добре, сърбоманка. Но е отишла заедно с съпруга си, подписала е декларацията, която се подписва за удостоверяване, че имаш българско самосъзнание, за да получи българско гражданство. И го е получила, регистрирала се в моя роден град Петрич, там даже горе-долу се сещам къде е това. Между прочим, кмета на Петрич, мой приятел, много по-млад от мене, Митко Бръчков, ми е казвал, че едно 12-13 хиляди има македонски граждани на Република Северна Македония, които са се записали на адрес на регистрация в Петрич, за да си получат личните документи. Така че, но това не е само за Петрич, това е за Сандански, за Благоевград, а пък и за София. Така се обаче каже. Тя отрече. Когато я нападна Заев, да, че е българка и тя като българка не може да се кандидатира, трябва да се оттегли от този пост, тя тръгна да отрича. Аз за това казвам, че цялата работа беше скроена от екипа на Зоран Заев, твърде несръчно и изиграна. Абсолютно несръчно. Депутатка от СДС, народ, да, депутатка от Социал-демократическия съюз, излизана в двата тура на вечерието на втория тур и казва да, ама тая Арсовска има българско гражданство. Ето картата. Оная на следващия ден отрича, да бе, нямам. Оная започва вълна от въпроси, защо сте я допуснали като е българска гражданка или пък какво лошо има в това, че тя е българска гражданка, да се кандидатира за кмет на Скопи. На следващия ден очевидно нещо преосмислиха и казваха, ама ние не обвиняваме за това, че има българско гражданство, а я обвиняваме в това, че тя лъже и крие. Нещо да ви напомня за нашата ситуация тук с едно двойно гражданство. Нещо такова. Така, сега за съжаление не познавам тази млада жена. Малко от нищото ми дойде, но очевидно, като чета сега
колеги журналисти от Скопие, на които вярвам, разбирам, че и нея я приписват, как да кажа, като част от поколението на Бранко Цървенковски. Пак ги свързва с Бранко Цървенковски, като млада, когато започнала своята да бъде по-така активно обществена, била във времето, когато Бранко Цървенковски беше премьер, после беше президент и така нататък, някакво негово влияние, но понеже играе като независима, няма директна политическа подкрепа, партийна от ВМРО ДПМНН. Те казаха, ние заставяме зад нея, няма да издигаме наш кандидат, но тя не е партийно чедо на ВМРО ДПМНН, да кажем. Не е от техните редици. Което може би беше изигра тази роля да привлече повече кандидати. Но според мен главното си беше, защото тя застана като опонент на досегашния кмет Петре Шилигов, който е човек от личното приятелско и партийно семейство на Зоран Заев, и по такъв начин подкрепата за Арсовска беше отрицание на всичко, което кмета Шилегов не можа да направи за Скопие или и за политиката на Заев по отношение на всичко това, което говорихме преди малко. Да. Сега, обаче, да разнищим съвсем леко и албанския фактор. Доколкото четох аз, албанците също са се дръпнали от Зоран Заев. Не, няма такова нещо. Как гласуваха албанците на тези местни избори? И друг път съм говорил в това студио, ще го кажа, че е хубаво да се разбират ситуацията в Република Северна Македония, не да се говори само по принцип. Във всички избори, които се провеждат, особено на местно равнище, пък и парламентарни, албанците играят сами за себе си. Албанците на първия тур на местните избори се борят да докажат коя от политическите сили на албанците е по-силна. В случая идеята беше да може да се срине монопола на Демократичния съюз за интеграция на Али Ахмети, ако може в местната власт. Такова нещо не се случи, въпреки че има един, ще кажа, два симптоматични примера. В Тетово, в един от кварталите на Тетово, най-големия град с най-много етнически албанци, досега кметица беше Теута Арифи. Аз се помня и се познавам Теута Рифи от преди 20 години, когато тя беше правозащитник, защитаваше правата на жената албанка, и понеже идеята ѝ беше много симпатична, и аз продължавам да... И съм писал, и съм говорил на тази тема, че ако искаме албанците да се отворят още повече, да станат да се европеизират, трябва да решат проблема с еманципацията на жената албанка. Друга тема. Може да говорим някога. Тоест, това винаги е вътрешно албански избор. Партиите на албанците се борят помежду си да спечелят, кой може да спечели повече гласове и да има претенцията за най-силна политическа сила сред албанската етническа общност. В Тетово Теута Арифи беше и вице-премьер по едно време, известна, но не спечели. Не спечели дори в секцията избирателната, в която тя живее и гласува в Тетово. Това съм го проверил лично. Дойде звездата, новата звезда, която изгрява на политическия небосклон между етническите албанци в Република Северна Македония, лидера на БЕСА Касами, Билял Касами, който стана кмет на Тетово. Крепостта на Али Ахмети, Тетово, беше превзета от страна на тази нова политическа партия БЕСА. Втория интересен пример, който искам да ви дам, е в град Кичево. Това е също един от градовете, които вече два мандата последователни се управляваше от кмет албанец. Фатмир Дехари, когато се познавам лично и съм интервюирал за БНТ, както и да е, това е града, в който имаше класически пример на етнически вод.
всички партии на македонците са за един кандидат, това беше кандидата на ВМРО ДПМН, всички партии на албанците с подкрепа на този досегашен кмет. Докараха, пандемия е било, границите били затворени, докараха хиляди местни хора, които имат право да гласуват, които са на работа в чужбина. Платиха им автобусите, платиха им самолетните билети, докараха ги само и само този вод да бъде спечелен. Така, между прочим, се от 2013 година, когато за първи път беше използван този механизъм, 2017 и сега 2021 година същата работа. Даже 2013 година, когато разговарах с този за трети мандат кмета, той тогава беше слезал от... беше с ореола на бунтовник от 2001 година, иначе учител по физическо възпитание, викам, бебе, как така правите вие тук? Защо тук сега така променяте избора на гласите на хората с тия имигранти, които ги викате и ги плащате? Той най-скоро ми каза, ами вика, вие с вашите турци, какво правите? Те гледат от нас. Те гледат от нас. Между прочим... А нищо чудно, някой от ДПС да е отишъл да им даде това. Нищо чудно. Да. Защото, когато в на един предизборен митинг, преди около месец, лидерът на албанците, бивш бунтовнически командир Али Ахмети, каза, време е страната ни да има, държавата ни да има президент албанец. Само 2-3 дни след това Мустафа Карадайъ каза, и аз искам да стана. И сега прави кампания да стана президент на България. Има ли връзка или няма? Това може да не е координирано, знам, през, знам, да минава но през... много симптоматична близост в, да. в тези две политически решения. През влиянието на Турция може да влияе върху тези неща. Естествено. Те са симптоматични. Сега за един друг въпрос, тъй като ВМРО ДПМН е така или иначе, независимо дали ще има нови избори, както те искат, или ще се състави временно някакво правителство без Зоран Заев. Не, според мен най-добрият вариант, който може би най-правилният вариант е, чувам, че натам вървят нещата, е да се запази досегашното парламентарно мнозинство, което да излъчи ново правителство, защото с оставката на премиера си отива и ръководени от него кабинет. Според член 93 от техната конституция е така. Премиера подава оставка, заедно с него отива и целият кабинет. Тоест досегашното парламентарно мнозинство да излъчи ново правителство и нов премиер. Основание за такава оценка ми дава факта, че всички коалиционни партньори, които бяха в коалицията, ръководена, която излъчи сегашното правителство на Зоран Заев, го още на следващия ден, понеделник, отидоха и го молиха на лични разговори да отхвърли оставката, да се откаже от нея, че той е човека, който може да направи това, сега не е време. Той може пък и наистина да отхвърли оставката. Възможно е. Както казахме, ето, днеска все още няма формализирана писмена оставка. Да кажа, Зоран Заев, всички ми се молят на колене, няма как ще остана в тая тежка ситуация. Ситуацията наистина е тежка. И те си го казват хората. Имаме здравна криза, имаме икономическа криза, имаме енергийна криза, имаме декември месец, когато чакаме нещо да се реши с България, да в рамките на словенското председателство да София да каже да отговори на натиска, на който ли се оказва непрекъснато отстрани, да отговори и ние да почнем преговорите. Лично аз се съмнявам. Не за друго, защото гледам как ние на 14-ти имаме избори, кога ще формираме правителство, кога то може да вземе това решение, кога ще формираме парламент, защото парламентът има декларация, правителството има рамкова позиция, президента, ако остане същия, неговата позиция знаем и така нататък. Същото е и с тях. И при тях процедурата е малко по-загъстена във времето с ново правителство, но така или иначе... И двете държави се оказахме в едно, как да кажа, едно политическо време, в което висят и двете, властта виси, така да се каже, и не може да се вземе съответно решение. Сега Мицкоски, който е лидер на ВМРО ДПМН, който е изключителен българофоб, той обаче се е видял от няколко негови казвания, че той не бърза да вземат властта, защото идва много тежка криза. Доколкото усещам аз. Вие какво ще кажете по този въпрос? Ами... На него много му си иска да стане премиер.
На него много му се иска да стане премиер. Може и някога и това да стане, но сега не. Но Мицкоски само за 3-4 дни показа, че така да се каже, раздели риториката от предизборната кампания с изказванията съответно политическата реалност в страната. Изведнъж той, който казваше, че ще денонсира Преспанския договор и че ще отиде на площада да скъса договора с България, гледам го, че казват негови хора, не той лично, негови хора, близки от партийния връх, да казват, абе, Преспанския договор е на реалност и трябва да го приемем така какъвто е. Или пък всичките новоприети членове на общинските съвети в цяла Република Северна Македония подписват едни декларации, които, така да се каже, че вече встъпват в длъжност в общинските съвети и пусна се една новина, че в Щип общинските съветници зачертнали там, дето пише на декларациите Северна и те били само Република Македония. Оказва се, че и това е една не до там домислена, обмислена постъпка и че всичките членове на ВМРО-ДПМН, които влизат в общинските съвети, са подписали съответните декларации в държавата Република Северна Македония. Тоест тези, до които казваха, ние не сме северняци, ние сме само македонци и така и така и така. Както те са виждате, подписали. Както виждате, лека по лека всичко си идва на мястото. Пак ви казвам, според мене, веднага пролича разликата между риториката по време на предизборната кампания, която беше остра антибългарска, остра против договора с България, остра особено по Преспанския договор, дето не могат да преглътнат това Северна Македония. Още не могат да преглътнат. То ако си спомняте и Мицотакис, миналата година или кога беше, имаше парламентарни избори в Гърция, той имаше много остра риторика срещу Преспанския договор, подписан от Алексис Ципрас. Толкова остра беше, че но дойде, победи на изборите, стана премиер, започна да говори едни други думи. И така, вярно, Гърция все още не е подписала два меморандума, свързани с изпълнението от гръцка страна на Преспанския договор, но продължава да бъде строго критична и наблюдателна по отношение на това как Скопие изпълнява Преспанския договор. Но така или иначе, в риториката си, в публичните си прояви, Мицотакис вече е далече по-умерен и казва, това, да, което да. Политиците казват. Абе, реалност трябва да е приемен. Мицкоски, аз го следя във Фейсбук, постоянно ми излиза неговите постове, не знам дали самия той ги пише, но абсолютно си пролича смекчаване на тона към България. Просто не мога да го позная даже. Очудих се, защото той винаги е остро руга, а сега съвсем ни обтекаеми фрази, остротата изчезна. Обаче, кой подкрепя Съединените щати? Кого подкрепят от тези две? Дали Зоран Заев или Мицкоски? Защото Зоран Заев каза в едно свое изказване, че ВМРО-ДПМН на Мицкоски е подкрепено с чужди пари. Затова било спечелило избори. Парите не са американски. Парите не са американски. А на кого са? Парите или са дошли директно от Орбан от Будапешта, или са московски, дошли опосредствено през Белград. Или са си направо сръбски пари, които са дошли от Белград. Това е. Чуждите пари са тези. За ВМРО-ДПМН. За ВМРО-ДПМН, да. Сега, доколкото е имало такива пари, не знам, но не е изключено никак да има Орбан, все пак е приятел на Груевски. Груевски е там. Той чака Груевски смяна на властта, за да може да се върне по някакъв начин, макар че той има да издържава присъда 2 години и половина, а го чакат още 4 дела, в които поне едно 20 години му се събират евентуално да бъде осъден. Но ако има някакви пари, те са по тези две посоки. Американците? Американците не дават пари, те дават съвети. Но ги дават така, че не може да, както се казваше във филма Кръстникът, едно предложение, което не можеш да откажеш. Е така. Да, да. Сега, към края ли сме вече? Към края сме. Светослава, аз съм донесла една книга, която е издание на Македонски научен институт. Малко ми е странно, че вие сте на първи етаж на сградата на Пиротска 5, телевизията, Македонски научен институт, на втори етаж отгоре. Да.
да проявите интерес към книжната продукция на Македонския научен институт. Интересни сте това схода от време на време. Може ли сигурно да я видя? Сега. С най-голямо удоволствие. Това е досието, полицейското и съдебното досие на Панда Евтимов. Да. Аз ще покажа тази значи, книга. Значи, процеса срещу него през началото на 70-те години, всичките полицейски доклади на доносниците, които са регистрирани вътре, целият съдебен процес, в който той е осъден, с изявленията на прокурорите, с разговорите в съда и изказванията на свидетелите, всичко това е вътре. Искам да ви кажа, че в Македонски научен институт дълго време се колебахме, понеже Панде почина, човека тук почина в военна болница на 13 август 17-та година. В една неделя беше, много добре си спомням. Но човека си остави флашката с всичко това, а ние дълго време се колебахме да я публикуваме, защото се страхувахме от някаква репресия срещу неговите синове, които живеят и работят имат семейства в Република Северна Македония, защото ние по-добре в София и поне хората от Македонски научен институт знаеме на какъв тормоз са подложени хората, които дори да не са ярко изявени с българско самосъзнание, имат симпатия към България. И когато слушам непрекъснато, даже пак имаше преди или вчера и онзи ден, вице-премиера Никола Димитров от Република Северна Македония, който отговаря за европейските въпроси, четвърто или пето изявление поред, че в съда в човешките права, Европейски съд за човешки права в Страсбург, няма нито едно оплакване от българи от Република Северна Македония, за които българската държава да аргументира своя интерес и своята защита на хората, които са с българско самосъзнание от Република Северна Македония. Тоест, като няма в Страсбург, значи те не са репресирани. Аз съм поел ангажимент от името на Македонския научен институт да опаковаме една книга от за Панде Евтимов, да му я пратим и на него, и на баща му, професор Димитър Димитров, да прочитат, макар че аз съм сигурен, че баща му в подробности знае случая с Панде, поне съм разговарял с него на тая тема, докато сина му си иска да получи, дето толкова много хора му се радваха, когато стана у нас, в България, стана външен министър по времето на първото правителство на Зоран Заев, сега ще видите как ще сдобрим, как това. Нищо подобно. Те просто не познават ситуацията там и не познават самия Никола Димитров. Както и да е. Та мисълта ми е, че ще опаковаме, ще го адресираме тая книга, за да могат да видят, че нищо от практиката в Титова Югославия по отношение на хората с българско самосъзнание до днес, когато вече 30 години Република Северна Македония е суверенна и независима държава, не се е променил. Същите методи, същата школовка, същите интриги, същите гадни номера по отношение на всички. Докладване, клеветене, вкарали са му доносник в неговото обкръжение на Панде Евтимов. После по време на съдебния процес абсолютно измислили неща. И му прекършиха му живота на човека. На стари години тук трябваше ние да му продължаваме, нашите лекари да проявяват чудеса от храброст и от умение, от знания медицински, за да продължат живота на този човек, на Панде Евтимов. Господин Филипов, аз би ви благодаря за това предложение. Ще направим отделно предаване за Панде Евтимов. За съжаление, ние сега не успяхме да поговорим за българската позиция спрямо всичко това, което се случва в Северна Македония, защото много рядко виждаме, между другото, за Арсовска и Зоран Заевча я наплюча като българка. Имаше една така реплика от Външно министерство, но не нота, изказване някакво, да не се използва език на омразата, да не се използва нейното българско гражданство като повод за език на омразата към България. Но така или иначе виждаме някаква нерешителност, колебливост, уж последователност, но сякаш всичко това е на глинени крака. Имам такова усещане. А сега за това, което Никола Димитров споменахте, ето
едно негово изказване. Българското вето не е само за Северна Македония, но и за приятелството между София и Скопие. Тоест, скъса се приятелството между София с нашето вето. Ами вижте какво. Така разсъждават. Само минутка. Добре. Предстоят ни тежки седмици до средата на декември. Казахме, заради ситуацията, която се възникна там и ситуацията, която у нас през цялата тази година и която на 14 ноември дано да бъде по някакъв начин решена. Имаме, нуждаем се от едно цялостно преосмислене на нашата позиция българска, ама сериозно, на сериозен дебат и не да оставяме движението на този въпрос, на този спор в случайни хора, които искат с такива ефектни мероприятия да трупат личен актив някакъв, а с сериозен дебат, сериозна дискусия. Аз, например, съм инициирал от колко време насам и чрез Македонския научен институт и в предаването Време за Македония, което от това студио водех преди време, да разбереме в този момент, този деликатен, но много остър въпрос, какво ще спечели България от включването на българите в Конституцията на Република Северна Македония. Ще спечели ли нещо? Ако спечели нещо, какво ще е то? И кой ще бъде бенефициента на всичко това, което не казвам за кое съм и кое съм против. Казвам просто, че трябва да се направи един смислен, интелигентен, цивилизован, широк дебат е по този въпрос. Защото гледам, сега сме се хванали, дайте да ги вкараме българите в Конституцията, бе хора. А къде ще остане нашето твърдение, че през всичките тези векове те са били българи. Че основата на съвременната македонска нация, създадена по комунистическо време, е българския етнос, са българите. Отказваме ли се? Така ще признаем, че имам и македонци, и българи. Какво ще признаем? Да видим какво ще признаем. И отговаря ли това на националния интерес на Република България? Защото, нали ви казвам, много спекулации, много е лесно да кажеш, искаме в Конституцията. Аз знам защо местните българи настояват за това. Но вие казахте, че имаме една минутка. Свършвам. Да. Благодаря ви много. Искам да ви кажа накрая, че вашето предаване и вие лично липсвате на телевизия България 24. Кажете го на вашите началници, на вашите продуценти. Да се върнете. Ако не, тук сте добре дошъл. Благодаря. Благодаря и на вас, че бяхте с нас. Ти ще ми кажеш, какво имам право. Я бе от такава. Викай го. Дядата ти ми тебе как нямам право да снимам.